На второ място със сребърен медал Левон, а за Триян от Румения. Second place със silver medal Левон, за Триян от Румения. И на първо място шампион категорията на Римани Кенари от Иран. First place champion in this category, golden medal. На Римани Кенари from Iran. Драги зрители, след като видяхме награждаването на категорията 62, 70 и 78, чухме химна на победителите от страните, които за наша голяма радост чухме и българския хим с първото место, с световната титла на Ремзи Осман. Кулминацията на награждаването, бих казал, е нещото, което накрая оставя най-трайно впечатление. Какво можахме да видим? Всеки, който е вземал своето място на почетната стълбица, съответно първо, второ и трето място, всеки вдига ръце за поздрав, да се израдва на успеха си и на всичкото, освен че ще бъде свирен химна на неговата страна, всеки иска да вземе знамето на своята страна. Той да го развее и гледайки, човек си мисли, че макар и втория и третия си мисли, че неговия успех е като че ли по-значим от този на другия. Интересно е, хубаво е. И в крайна сметка, за това е тази битка, за това е тази борба. И в крайна сметка това дава възможност за голяма радост на зрители, на състезателите и на всички. А сега продължава битката на трите типика в трите категории от следващата дивизия. За мен по-интересно е да кажа категориите, които се създават. Това са категория, ще бъдат категориите 88, категория 100 кг и категория 130 кг. От център на типисти, типих Б, са създателите за първо и второ место, за златни медали Русия и Иран. Резултата 0 на 0, не бих казал, че е резултат, но няма за мен резултат при 0 на 0. Очакваме да се появи нещо, защото при такъв резултат първо няма да има победител, няма да има победа, няма да има и златен медал. Единият от тях ще бъде обаче този, който накрая, на когото накрая вдигнат ръката. Ръка се вдига тогава, когато или победиш по точки, или с много голям резултат в точките, или с туш. Ето, че много набързо иранският състезател успя да свали противника, поредица от две носения и общо 8 точки. Докато представителя на Русия има само една точка. В рамките на първата част този резултат можем да видим, както и ако ви бъде представено, видите, че на таблото резултатът е 8 на 1. 8 на 1 точки. Така, всеки слуша своя треньор, който дава естествено указания, и всеки треньор се надява неговия състезател да се вслуша в това, което той мисли за най-правилно. Въпреки че статична ситуация в борбата почти няма. Независимо, дори и съвсем бавно да се движат или пък захват само да има, няма. Винаги схватката е в движение, винаги има някаква по-малка или по-голяма динамика. Ето и на губиш страна на губище, и от страна на водещия. Ние виждаме опит за захват, опит, който може да даде възможност
на атакуващия да, да приложи някаква хватка. Съвсем естествено е, че руският състезател не бива да губи време, не бива да задържа схватката. Напротив, той търси развръзка в схватката, но времето тече, резултат от страна на неговата борба все още няма. Успешен захват за влизане в краката на, на иранския, извинете, състезател, свалени в патер и той получава още две точки. Да, арбитъра на Типиха не разрешава да продължи повече схватката в борбата в партер и вдига състезателите в стойка. Резултата вече е 10-0. Резултат, който 10-1 точки дава възможност състезателите. Ето, че резултата стана 12 точки, 12-1 и схватката се прекратява и иранският създател е обявен за победител. И съответно печели златния медал и става световен шампион. А сега ще имаме възможност да наблюдаваме схватките за медалите на категория 100 кг. Всеки на Типиха, който му е отредено да се бори, като Типих Б е само за първо и второ място. Състезателите излизат на Типиха, арбитъра на Типиха всеки момент е готов да извика тези, които той ще ръководи с чиста съвест, би казал, коректно и обективно да оценява онова, което прави един от тях. Или всеки от тях. Да. Категория 100 кг на средния Типих, Типих Б, нямаме българин. Схватката ще се води между състезателя на Киргизстан и Иран, но пък имаме представител, председател на Типиха е нашият съдия по борба Людмил Канделаров. Така, схватката започва. Състезателите, може да се каже, се проучват, макар и за много кратко време. Всеки търси някаква пролука. Ето, че не се сдържа арбитъра на Типиха. Поиска така предупреждение за по-активна борба. Такова беше направено и беше потвърдено от председателя на Типиха. Схватката получи малко по-друг образ. Един от състезателите прояви по-голяма активност и беше направено предупреждение на Киргизстан, на създателя от Киргизстан. И така продължава по-нататък схватката, но все още няма резултат. Почти по същия начин, с малко изключение, на Типих С, състезателят на Русия, който води с две точки, състезателят от Южна Африка, води с 2-0 срещу българския състезател в категория 100 кг. Ето,
че нашия състезател успява да вземе две точки. Резултата е изравнен и става 2-2. Все още 0-0 е и на Тепих А на борбата между двамата състезатели от Япония и Индия. Ето в един момент състезателя на Индия напусна очертанията на Тепиха и съответно получи неговия съперник, получи една точка. На Тепих Б има промяна. Резултата за момента е 4-1. На Тепих С резултата, където е нашия създател, е 2-2. Да се надяваме, че в хода на втората част на схватката ние ще се поздравим с победа. Поне такова е желанието, предполагам, на всеки от нас, които сме тук в залата. Предполагам и на вас пред зрителите, пред телевизора. Ето, съдията дава началото на схватката. Аз съм спрял вниманието си, така с желанието хем да следя как върви хода на схватката, хем с желанието нашият състезател да вземе точка, за да се получи резултат в негова полза. Да, продължава 2-2 с точките. Натипиха за първо и второ место. Ето промяна на Тепихце. Нашия създател взема две точки, провежда носени през нос и резултата става 6-2. 6-2. Следва опит за ново носени през нос. Ето, че не е пълноценно, но получи се, където може да бъде оценен с две точки опитът му за носене пренос. Резултата става 8-2. Да се надяваме, че това ще му донесе победата за бронзовото отличие. Резултата е променен и на Тепих Б. Иранският състезател повежда с 7 точки. Схватката е към края на борбата е в края на срещата. Да се надяваме, че този, който води по точки, ще се умее да ги запази. Той, който в момента губи, би могъл да направи промяна в резултата. В случая с нашия състезател резултата дава основание, тъй като остават 5 секунди до края на срещата, при резултат 8-2, да се надявам, че ние и убеден съм по-скоро вече края на срещата. Ето! Резултата 8-2 и ние печелим бронзовия медал. Схватката на Тепих Б за златото продължава и тя е към самия край. Няма недоразумение между съдийството. Ето, край на времето, иранският състезател победи и съответно печели първото място и световната титла. Иран 100 кг. Един борец, който направи много добро впечатление в схватките. В този период, в който след всяка среща побеждаваше, както вече го наричаме, че това е началото на състезанието, което води до финала, а и самия финал го направи убедителен в схватката си за златото. От схватките на трите Тепиха не е завършила още схватката. Ето, че е самия край на схватката между създателя от Индия и Япан. Победител е обявен създателя на Индия.
бронзову тече, бронзову медал за индийския представител. А сега, след малко, на типика ще се явят състезателите от 130 кг. Както им казват, тежката категория. На типика Марчо Марков, България, срещу Сум, Германия, спор за бронзовото отличие. На типика ще имаме възможност. На типик Б, пардон, излизат за първо и второ място, поне за сега. Виждам американски състезател и Иран. Ако ви прави впечатление, много представители на Иран и Америка имаме почти във всички категории. А на типик А имаме възможност, ще имаме възможност да наблюдаваме българския състезател Марчо Марков. Категория 130 кг. Е един състезател, който има, който е завоювал и спечелил немалко медали. Не е, разбира се, от висок ранг първенства, но един добър състезател, който и днес успя да стигне до борба за отличие. Започна схватката. Започнаха схватките на трите типиха. Никъде не мога да видя резултат. 6-0 на таблата, на таблото на всеки от типихите. Да се надява, че съвсем скоро време, като казвам време, а исках да кажа след секунди, да не говорим за минути, борбата е така жива, динамична, ще имам, видим резултат на таблата. Ето на типиха нашия състезател подчертана активност има и неговия съперник е, му е напомнено, направено пробуждение. Ето, че в борбата за златото, има вече резултат. Резултатът е 4-0. Води американския състезател срещу борецът от Турция. Да, много успешна хватка продължи американския състезател и само с едно техническо хватка, която с това техническо действие му донеси 4 точки. Състезателят на типиха, българския състезател, нашият Марчо Марков, получава една точка поради това, че е по-активен и неговия състезател чрез своята пасивност напусна очертанията на типика и му бъде присъдена на една точка на нашия състезател. Да се надяваме, че няма с това да завърши. Ще му се даде възможност нашия състезател да получи още точки. Ето, подчертава го това с активността, с устрема, който има, виждаме в него, да вземе още точки. Естествено, ако проведе техническо действие, което да има по-голяма ефективност, ще бъде много по-добре. Да, много умело пази резултата, защото той е минимален. Винаги ви съм казвал, както и в много от спортовете, минималният резултат. Една точка, един гол и каквото и да е, в какъвто и да е друг спорт, едното е повече от нула. Нищо, че е по-малко от две. Но това, тази една точка, се надяваме да донесе онова, което в предварителните схватки Марков успя да дойде до борбата за бронзовото отличие. Ето, времето за почивка свърши. Двамата състезатели отново застават един срещу друг. Отново знак на коректност, подават ръце, да се ръкуват и да продължат.
Е, ето, на това му казваме коректност и не може да бъде названо по друго да се борят прегърнати двама състезатели и да се мразят, според мен, не е възможно. Няма го. Поне моето виждане и онова, което аз в годините като състезател съм имал за коректност, почитане, да почита човек състезател. Ето, активността на нашия състезател отново е подчертана с предупреждение за пасивност от страна на неговия съперник. Да. Времето в такива случаи, когато борецът води с много малко резултата, му се струва на бореца, поне аз от опит знам, че като че ли ритъма на времето се променя, сет се струва, че тече много по-бавно и ето, че той допусна грешка и излезна в извън очертанията и германският състезател получи една точка. Резултатът е 1-1. 1-1 са точките на таблото. Ето, активността, да. Прави опит за техническо действие Марков, обаче не успява. Съответно, неговата активност не може да бъде. В края на схватката прави неразумен риск и губи две точки нашия състезател, което шанса му за бронза намалява, тъй като и времето е все още малко. Да. Да се надяваме, че и малкото време, което остава, и винаги дава възможност, ако намериш правилния път, да ти донесе победа, така както бяхме свидетели и днес, и вчера, а и миналото, има много такива примери, останали в историята, секундите да решат въпроса за отличието или титлата. И така, остават 30 секунди, резултата е 3 на 1 точки. Трудно е вече на нашия състезател да проведе, да направи опит за успешна хватка и дори позволява да му вземат една точка. Нашият състезател, предполагам, ще се размине с бронза, но независимо от всичко, направи всичко, което му беше по силите, да дойде да се бори за бронзово отличие и естествено няма да може да го вземе. Остава 10 секунди и двамата състезатели показват умора, безсилни са и ето, че времето свърши, съдийски сигнал, резултата 5-1 и ние пропуснахме възможността да спечелим по-скоро състезател, пропусна възможността да се спечели с бронза. Интересна и много интересна е схватката в тази категория между американския състезател и иранския състезател. И двамата показват много мощ в така своите опити, чувства са тяхната сила един срещу друг. Но резултата е чувствителен. 8-4. Времето е съвсем малко. Остават 30 секунди. Американският зател има възможност. Атакува и печели още 4 точки. Резултата става 12-4. Много малко с шансовете. Или според мен едва ли това може да се каже, че той за тези 30 секунди ще има шанс, освен ако успее и има в арсенала си от техника, която е съхранил или изградил във времето на неговата подготовка от по-далечето минало, да победи с туш, което ще реши напълно въпроса за златото. Но за сега остават 10 секунди
резултат 12-4. Едва ли в категорията, която имам представа какво мога да направя за тези секундизателите. И ето край на сватката. Американският създател е победител в категорията. Да, радостен. Радостен. Вдига ръце. Застава да му... Да, арбитъра да го обяви за победител. Ето и това получава. Негов жест от страна. Задоволство и радост, която съпътства всеки, който победи в такъв, в такава среща. И той съответно отива да поздрави треньора на неговия съперник. В този момент неговият треньор пък го поздравява, прегръща, повдига и в същото време му дава американското знаме. Със задоволство той го вдига и прави обиколка на типика. Пак казвам, всеки е в правото си, а ритуалът му, ритуалът, който изпълнява, слага знамето на типика, обръща се към публиката, целува знамето, обръща се към... Здравей, професоре! Към журито, към ръководството на състезанието. И тук още веднъж целува типика и ето, че с това знак на какво е, точно не знам, може би слага и край на своята кариера, може би знак на голяма радост, която може би му е първа, а може би счита за последна, ако повече прекрати своята дейност.